Добро утро! Как сте? Как спахте? Какво сънувахте? Аз сънувах много гаден сън. А иначе за снощи всъщност не беше толкова зле. Благодарение на ето това изобретение, което са тапи за уши и съм супер щастлива. Това са най-добре похарчените 65 стотинки в целия ми живот. Нищо не се чуваше. Така че съм доволна. Всъщност изпах нормално. Но, за съжаление, пък сънувах някакъв мега гаден сън, който мога да свържа с събитията от снощи, за които нямам намерение да обсъждам, защото може би ще бъда разбрана погрешно. Така че, не знам, може и да ви спомена по-късно малко повече подробности, но за сега не ми се говори рано сутрин. Направила съм си вече закуска, станах и днес ще закусвам както обикновено, малко по-различното нещо с семена чия с кисело мляко и мед. Не знам дали така се прави, но все още експериментирам с чията. Надявам се да се яде. И плановете ми за днес в общи линии включват ходене до университета, защото трябва да си заверя книжката и да си взема разни уверени, разни глупости, които ми трябват. Също така няма да излезе да кача малко снимки на една флашка и да отида в някоя фото да си ги разпечатам. Това е в общи линии. Един по-късно. Аз съм готова за тръгване. Не знам дали косата ми ще стане така или ще я пусна. Ще реша в движение. Трябва да отида до университета. Въобще не ми се излиза. Но трябва да си взема тези документи. Иначе нещо, което искам да ви кажа. Днес е 1 октомври и започва месецът за борба с рака на гърдата. Така че оставила съм различни линкове в Facebook предимно. Има безплатни прегледи. Имам пост от миналата година, в който обяснявам как може да си правите самопреглед. Това е насочено повече за момичетата над 20 години. Също така да сме подкрепещи към нашите майки и да ги посъветваме да ходят на преглед, защото мамографските прегледи са по-скоро насочени към тях. А така че ще ви оставя всички необходими линкове и нека заедно да честваме световния месец за борба с рака на гърдата. Също така съм оставила линкове за безплатните прегледи, аз май го казах това вече. Така че да не се повтарям, ще се видим малко по-късно. Аз съм обратно вкъщи и все още съм с малко кофти настроение. Essence и Catrice май ще успеят да ме зарадват, защото получих пратка от тях. Благодарности на Милена, която направо вече играе ролята на моя асистентка, секретарка, защото всеки път тя ми поема пратките. Не успях да си свърша работата в университета. Малко съм разочарована, защото общо взето не беше заради моя грешка. Не, всъщност грешката беше моя, че не съм видяла, де, но ще се наложи да ходя пак за едно уверение и малко неприятно се получи, но явно просто така се налага, който не гледа внимателно в книжарницата какво му дават, трябва да отида пак и така. Трябва да седна да ви отговоря на коментарите, защото се увеличават, пък с нощи нямах време. Нека да видим какво са ми пратили от Essence и Catrice. Това е турбичката. Виждам интересни неща. Чакайте да ги отворя. Новия руш от матовата серия на Catrice в цвят Love Rosie. О, между другото, гледали сте филма Love Rosie? Много е хубав, на мен много ми хареса. Имах нужда от нова спирала, така че с удоволствие ще ползвам Luxury Lash, която е даже водоустойчива. Коректора, който имам в цвят Порцелан. Хубав коректор между другото. Харесва ми. Едно червило, което е доста светло. My First Love. Не знам защо си мисля, че имам подобно червило. Много се радвам да видя Fondue Tena. Само, че не съм сигурен, че е моят цвят. Beige Rose. Може би ще ми е малко розов. Трябва да го пробвам. Следващото нещо е Pure Brightening Color Lip Balm. Това е интересно. Сенки на Essence в красив лилав цвят. Keep Calm and Berry On. О, супер много яко име.
2 лака за ногти, 1 на катри. It's a very berry blush. Хубав цвят. И един от Essence Miss Captain. Хубав лак. Червилото на Catrice Shine... А не, чакай, това не е името. Better Make a Mauve. Хубав цвят. Ще го пробвам веднага. И палитрата сенки за очи на Catrice. Благодаря ви, Dodis International, за нещата. Ще ги използвам с голямо удоволствие. Всъщност фондиотена на май съвпада доста добре с цвета на кожата ми. Аз честно казано не бих се спряла на такъв, който пише бейдж, защото това значи, че е с студен подтон, но този пасва доста добре. А това ето тук е червилото, течното червило на Catrice и цвета е страхотен. Аз много използвам такива цветове червила през есента и зимата, така че веднага ще си го сложа. А тук слочнах от сенките. А между другото, ето това тук, където лъска, е този Pure Brightness на Catrice, ето този стика. Той се води за устни, но никой не може да ме спре да го ползвам като хайлайт за лице. А пък за спиралата мирише много хубаво. Чакайте да ви покажа четката. Много ми е странно, когато спиралите миришат хубаво, но тази мирише много приятно и четката е някакси в този край леко повдигната. И супер много се вълнувам за двата цвята лака, защото много ми харесват. Нямам търпение да се налакирам без това, лака ми вече е израснал супер много. Направих снимките за Инстаграм и за блога току-що. Много се вълнувам, утре нямам търпение да ги пробвам. Радвам се, че цвета на фонтена може би ще ми пасне на лицето, на ръката се слива сравнително добре. И това нещо абсурд да ми отиде на устните, но 100% ще го пробвам като хайлайтер и нямам търпение, защото опаковката е върха. И също така за спиралата много се вълнувам, защото четката ми допада. И не знам дали днес ли да си направя ногтите или утре. Днес най-вероятно няма да имам време, но утре със сигурност трябва да си оправя ногтите. Така че много се вълнувам. Мисля да снимам клипът като част от дневния влог, защото иначе е абсурд да го видите в близки един месец в влоговете, които качвам по принцип, не в дейли влоговете. Така че май ще е по-добре за вас, така ще видите продуктите веднага. Иначе няма да ги видите никога. Не никога, да, ама близки един месец. Няма да успея да се вредят от всички други клипове, които съм снимала, но сигурно ще ги включвам в бъдеще в още клипове, така че ще ги виждате, а червилото ще ме виждате всеки ден с него, защото цвета е страхотен. Когато си изядеш всичко и се накапеш с последната вилица. Сега трябва да се пробивам. Реших днес да запиша първите ми впечатления от червилото на Catrice, защото е най-лесно за ползване. Това се води не с матов ефект, а с шайн. Флуидно, течно червило. Има много приятен аромат. Няма голяма разлика в цвета. За мен това е перфектния My Lips But Better. Усеща се приятно на устните, но по-скоро според мен е маркетингов трик това, че използва думата червило. Това според мен е глан за устни. Просто по-плътен, по-траен. Прилича ми малко по формула на този на NYX. Но трябва да кажа още някой, който го ползва, защото това не ми е силна страна с гланцовете. Защото нямам много опит с тях, но цвета ми харесва. И не съм яла шоколад от сигурно от месец. И сега, тъй като съм депресия, я лекувам. Това ти е в чантата ми. Време да излизаме, че ме чакат приятелките ми на центъра, пък аз само съм утра. Аз съм на центъра при джамията и метрото ми захапа чантата. Идва да се качи в последния момент и много бавни хора. Не успях да мина. И се качих в последния момент и метрото се затвори и чантата ми остана отвън по общи линии. Единствено, което пострада, кълъха ми за слънчевите очила, но за радост той не е скъп и лесно го поправих с малко натиск в обратната посока. А иначе сега съм в района на халите. Интересното за халите е, че са построени само за 2 години. През 1911 година свършва
строителството. И идеята още тогава е била точно такъв тип закрит пазар с магазини за месо, сирене, зеленчуци и плодове, както общо взето е в момента. Стилът, който е построен, е ренесансов барок с елементи на неокласицизъм. Може би говоря голем глупости, защото не помня добре. И все още чакам. Та това е за халите. Иначе аз съм в градинката при банята, която се вижда е там зад дърветата. Това е на Юзи приятеля кучето. Какво обяснение? Да. Кучето е мега сладкото. Минахме през тейка кейк и си взех червено кадифе. Дегустация на червено кадифе. Първият добър. То няма да ви влиза в устата. Много. Съм вече с Буги и пътуваме към Дамол. До сега я обяснявах за новата съквартирантка. Имам чувство, че правя голяма драма от нещата, които разбрах с нощи, но просто трябва да си изкажа мъката на приятелите ми, затова ги ангажирам всичките с моите проблеми в общи линии. И тук пред нас не знам какво се случва. Много коли, много нещо. И така, може се радвате, че вас няма да ви ангажирам с глупости. Ще се видим малко по-късно. Буги обяснява за ProFiber. И за ионите? Ами, поне доколкото го учихме вчера, ионите, които зареждат косъмчето, са отрицателни. И при търкането на косъмчетата едно в друго, просто кутикулите на косъма се отварят и в косъма могат да проникнат много неща, които да му действат изтощаващо, като външните въздействия, въздух, слънце, мръсотия, замърсявания, всякакви такива неща. И общо взето това, което прави ProFiber е, той зарежда косъмчетата положително, така че кутикулите не могат да се затворят и косъма да, в него да не могат да проникват вредни неща и да го увреждат. Вижте, Буги, колко е хубава днес. Ако да не ми свърши ескалатор. Много си хубава днес. Като златна рибка. Боги, ти какво ще пиеш? Горещ шоколад. Я? С много сметана. Да си покажеш чашата. Много ни харесват новите есени чаши в Starbucks. За първи път пробвам Pumpkin Spice Latte. Я да видим как е. Здравейте от вкъщи. До сега отговарях на коментари в Facebook, но тепърво ми предстои да отговаря на коментарите в YouTube, които изпуснах вчера. И днес са ми се събрали супер много, но ще отговоря на всички малко по-късно. Видяхте ме, че си взех Pumpkin Spice Latte-то от Starbucks. Това е първия път, когато влизам в Starbucks. Да. И първи път, когато си поръчвам тази напитка, и тъй като, както не както знаете, ми то няма кой, явно май няма човек, който не знае, но това е едно от най-популярните неща за пиене през есента изобщо. И тъй като всички говорят само за него, имах супер големи очаквания. Мислех си, че нещо вау, фантастично. Никога през живота си не съм пила такова нещо. Може би на мен се забравили да ми сложат Pumpkin Spice подправката. Има вкусно съвсем обикновено лате. И то на обикновено лате, както го правят във всички места, където правят кафе. По никакъв начин не го усещам по-различно.
И честно да ви кажа, не знам, може би трябва да си поръчам нормалното кафе, за да мога да направя разлика. Но моето лате е същото. В смисъл много сладко. Много сметана. Усещам само канелата. И с една дума, Pumpkin Spice разочарование. За мен се превърна ходенето ми в Starbucks, но пък няма как да не отделим секунда внимание на тези супер красиви чаши, защото чашите наистина са един път много са яки. И ми написаха името правилно. Та не знам, вие пробвали ли сте го? В смисъл, харесва ли ви на вас? Аз ли нещо имам проблем? Сигурно съм аз, защото всички го харесат, само аз не. Може би трябва да пробвам още нещо. Някой беше споменал за Salted Caramel, нещо си, нещо си. Трябва да го потърся следващия път и да го видим как е. Иначе, за вечеря от Фантастико си взех картофено гратен и отдем един огромен пакет тампони за грим, защото моите са тотално свършили. И единственото, което забравих, са клечки за кибрид, защото няма с какво да си запалям свещите вече втори ден. От тях реално няма смисъл без кибрид. И трябва да измисля нещо. За тази вечер реших, че ще отделя време да отговоря на коментарите, пък утре ще си правя ноктите. Вечерната ми рутина приключи. Днес реших да използвам дерморолер, защото не го бях използвала цяла вечер. Цяла вечер, цяла вечност. И снимах му ревю, видео, преди сигурно 2 месеца. И се не му идва реда и не мога да го кача, не мога да го кача, пък мисля, че ще ви е интересно, защото аз лично не бях ползвала такова нещо преди и ми харесват резултатите, които дава. След това аз използвам серум, който върви в комплект, но може да използвате всякакъв тип серум с витамин С. Аз съм се насочила, след като ми свърши този, да си взема чисто шипково масло. Много копирам Шанан, много, направо. Ужас, горката тя. Ама тя е толкова яка. Не знам дали сте забелязали, но ми прави лично на мен впечатление за влогърите, които придобиват популярност. Имам предвид, имат над 1 000 000 субскрайбъри. Тя удари 2 милиона, но продължава да прави ежедневни влогове и да качва 3-5 седмични клипове. Пък ми прави впечатление, че много от тях, след като станат веднъж известни, почват да се занимават с личните си проекти и оставят YouTube на страна, качват клипове веднъж 2 пъти в седмицата. А тя качва влогове всеки ден и отделно клипове 3 пъти седмично, което знаете, че е страшно много работа и не е спряла, въпреки че има супер много абонати и собствена козметична линия и всякакви там други неща, с които се занимава. Така че тя е една от най-земните известни ютубъри, затова толкова много я харесвам и след за нея ви говоря. А пък и тя ме мотивира да започна да снимам влогове, така че трябва да сте благодарни и вие на нея. На позиция съм за да отговаря на коментари, най-накрая съм си сложила фотоапарата на много тъпо място и много ми пречи, но да се захващаме, защото имам коментар от преди един ден. О, няма да стане така. И без това са доста, така че сега започвам да отговарям. 9.35 е, ще се видим като свърша. Часът е 10.06 и току-що приключих с коментарите. Общо взето нямам какво повече да... Ами това е от мен. Успях да намеря кибрид, между другото, запаля си свещи. Малко ми се преподигна настроението, че днеска цял ден ми бяха потънали гемиите. Да. Ще се видим утре. Чао!